Здравейте! Здравейте! Денят започва с хубаво време. Днес ще караме в Средна гора. Целта е да стигнем до връх Арамлиец. Предните дни времето беше доста дъждовно, затова предполагам, че ще има много кал по пътя. Ако ви харесва днешното видео, дайте палец нагоре и се абонирайте за Светът на Владо. Приключението продължава! Идеална подготовка за офроуд. То много удобна тая щипка, така да я държиш много... Да, но на мен вече Да, много леко се държи. Такъв като мачете, а пък накрая си взех едно мачете такова половин метър, така че...